Какво става в момента, хора? Водиме подкаст! Какъв подкаст? То ще мести камерите да ви снимам от сури, така се смеете. Трябва да има контраст, бе. Може ли да пишеш? Това човек. Добре, айде първо да седя двамата. Когато оставиш Лионката да води подкаст. Може ли Айде да се смеем и да се гледаме. Да знаете хора, това се пуска. Можем ли да направим така, че по тъгъл да снимаме хубаво лицата на единия, лицата на другия? Трябва да си включаш телефона и да се снимаш. Чакай, ще го нагласим точно за този кадър. Взимаме, Не, брат, чакай, не путай. не. Ще го нагласим само за този Гледай, кадър. идеята е Аз си го перфектна. Това е подкаст за... И аз се грижа неговия подкаст да прилича на нещо. Все пак. Значи, смятах, че няма да се изтъкнеш по този начин, направо ще изхвърля. Стига де, това Моя беше... подкаст, само да кажа, моя малко подкаст гладняк. ще съществува без или с теб. Няма нужда да прибягваме към такива грубости и крайности. Аз ставам и си тръгвам. Да, ти си много ценна и си важна, тръгвай си, да, въобще... Не мога, вече съм пристрастена. Нали знаеш, че се шугувам? Значи, Не знам, между другото много си груби бъзисте. Аз съм много чувствителен човек. Травмираш го. Аз съм много травмиран, както тя казва. Аз съм много чувствителен и се засягам. Ама аз се шугувам. Ма ти му поставяш травми за цял живот. Да. За цял Ти живот това да съм. разбираш ли го? Ще плача, дръж се с чула. Не, това не слава си, чулата. Трябва да се плачи. Това е правилно. Не, няма нищо срамно. Няма да средно тук в този подкаст, Аз ще докато не видя в плача. един от епизодите Мариан да плаче. Аз ще плача на яхта, когато съм на яхта и съм милионер и ще плача от кеф. В смисъл, дори няма да го Не видиш. знаем какво ги правим тия пари. Що нас няма ли вземеш на яхта? Но Да, ясно, бе, че ние ще тук там. ще издигнем една ти. Да, няма и да го видиш. Между другото, в 20-тия подкаст... Ходиме. Ходете си, човек, ти сме изнудва. Ходете си, аз си казвам, че си правя подкаст и пак ще е як. Ай, си тръгвам, Тръгвай си, бе, човек. Ма се шегувам. Това ли искаш да си тръгна? Не искам. Добре, ще става. Ако искате да сваляте калата, Се пазете. пишете му, че сте с Лион дрехите. Само на пращате Lion снимка. Fashion. Само на Lion Fashion, иначе не. Точно така. Това е. Ако искате сърцето на калата, трябва да си купите leonfashionist.com в описанието. Нали, по принцип това, че го сравнихме с джуклисто, беше малко неправилно, защото това, че е джуклиста не означава непременно, Според че е мен това е глупава. стереотипа и това, което се да, случва в просто е медиите, прието. разбираш ли? Да, така е Карбовски прието. интервюира някаква джуклиста и казва, той трябва да има 5 бона на месец. Всички мъже казват, те всички жени са материалистки. Да, грижат много добре за нас. Лионката има талант. Монолози. Почваме рубрика. Лионката монолози. Гинка Минка може да говори 2 часа за Гинка и Минка и никой нищо да не разбере за какво става Аз въпрос. почнах да се объркам, да ти кажа честно. Чуйте я, бе! Ти сигурно така казваш и на другите за мене. Не, аз знам, че към тебе имам ангажимент. Между другото, наистина, ние си правим взаимни услуги. Как да прозвучава това? Наистина това е така. Legit.